е само по един или по двама, не е толкова фатално, тъй като, както знаете, по самата по структурирането на общинските листи, на първо място обикновено се слага водещата фигура в нашата партия. Така че в общинските съвети са, бих казал, най-достойните представители на НФСБ, хората с най-отговорна, продължителна работа, доказали своята принципност, честност, лоялност към партията. Това са наши председатели, това са наши координатори.